Здравейте! Днес ще ви представя технологическите характеристики и параметри на многофункционалният и универсален улей за проливане на злато Язон Голд 1. Този улей е проектиран от колеги с дългогодишен опит в проливането на речно злато в България, Съединените американски щати и Канада. Улеят Язон Голд 1 е изработен от висококачествена хром-никелова стомана инокс, или така наречената нержавейка. Този улей е много устойчив на абразивното действие спрямо пясъка и камъните в реката и водата. Продължаваме с обяснението за улея и размерите и самите капани, как са направени, с какви размери са. Както виждате, улея Язон Голд 1 е с дължина 80 см и широчина 30 см. В горния край има равна част и две крила, които са леко огънати навънка. Те са огънати поради следната причина. Когато слагате в водата самия улей, тези две крила увеличават скоростта на водата и в същия момент притискат самия улей към дъното, за да не може да бяга. Изработен е от 3 капани улея Язон Голд 1. Първият капан, виждате, от рамка с 2 шини и 6 прегради, които са изработени от хром-никелова стомана, нержавейка инокс. Уникални са. Защо? Защото, сега ще ви покажа да видите, защото както при другите улеи, при нас ние сме направили така, че да може, като ползвате улея, тези прегради може да ги махате и да си ги редите колкото искате според скоростта на водата и мястото, където сте вие. Виждате наклона как са направени. Леко напред. Защо? Защото когато пускате материала и водата го разтила, да може по-голямите златинки да се забиват тук в задната част, по-леките през мрежичката, която ще ви обясна, и вече финият материал да отиде тук на кичето. Знаете, че златото е 19 пъти по-тежко и първите по-големите нормално да дойдат тук в предните една-две прегради, в зависимост както си ги наредите. Следващия етап, втория капан, който е мрежата. Значи мрежата и трите кичета, трите стелки и кичето, които са отдолу сложени, те са третия капан. Но мрежата, виждате я, тя е изработена от материал, който не корозира и не раздасва във водата. Отстрани е захванат, да не се наранявате. Така, значи, изработене, виждате, също има лек наклон на самите прегради, които са противоположни на подаването на водата, което па се невидимо за човешкото око се получава леко завихране вече вътре в самите прегради, които тук вече в самите стелки на третия капан се задържат по-малките златинки и финните вече са тук на кичето. Затова кичето го препоръчвам да бъде най-отпред. Защо? Другото нещо, което искам да ви кажа, е, че когато използвате в по-бавни води, махате преградите, може само шините да използвате, да си ги сложите само тех, да закрепат мрежата и долните стелки и кичето, да не може водата да ги подига. Сега, защо сме го направили? Ние сме преценили на базата на практики на тестове, че е по-добре да не бъде цяла последния капан, третия, а да бъдат на 3 нива. Защо? Защото после когато ползвате това лигенче, много ви е по-удобно да вземете първото киче, да си го сложите, да си го измиете. По този начин няма да пропускате златинки да отидат навънка. Затова ви препоръчвам кичето винаги да бъде отпред. Това е винаги да бъде отзад самото киче. Здравейте, приятели! Намираме се в горното течение на река Огоста. Ето виждате вече функционалността на многофункционалния улей за проливане на злато, поставен в много бърза течаща вода. И както ви обясних преди, този улей позволява изобщо водата да не го отнесе.
Виждате материала, който е в колбата и което позволява при тази бърза вода много бързо и за отрицателно време да промивате много материал, който може да бъде пресят, може да бъде и не пресят. Като взимате с лопатката и слагате по-мъничко материал, не много, нали, да не се да не го отнесе. След това, ако другото да ви кажа, ако сложите на такъв бърза и друга драга алуминиева или дървате, просто ще бъде отнесена от тази бърза вода. На нашата многофункционална и драга Язон Голд 1 виждате, искам да ви кажа и друго нещо. Ето сега тук, което се е запълнил материала, не е хубаво да бъркате ето така с ръка и да правите това движение, защото нарушавате вече ритъма на водата, която върви постоянно потока. И по този начин може да изхвърлите златинки да отидат надолу. Просто леката фракция, после си го отнесе материала, водата ще си отнесе. Но пък имате много прегради, които от тук, ако има някаква златинка, ще застане вече на втория капан, на третия капан и няма да бъдат загубени. Вече като сме извадили самия улей, Язон Голд 1, може да огледаме, да видим дали няма някоя по-голяма златинка. И ето тук виждам една, ето я, виждате я, и след което започва финната работа, което ще рече леко подигане, ето тук на първия капан. Почвате да вадите първо ламарината, не ламарината, а мрежата и накрая кичетата, и кичето и стелките, и ето тук едно по едно да си ги слагате и да почвате вече финничко, да почвате да промивате, да видите какво ще има на дървото. Здравейте! Ето ви улей Язон Голд, който вече го използваме с по-бавна вода, без горните капани с преградите, и вече материала го сипваме много по-бавничко, защото водата е по-бавна, да може хубаво да се разпила в началото и да може да го разпределя по малките капани, които са на мрежата и в стелките и на кичето. Тук вече използваме по-бавна водичка, да не е много бърза. И задължително, аз пак ви препоръчвам да го пресявате материала, защото по-лесно ще ви бъде след това. Това е начинът. След това, като прецените, когато всеки да може да прецени, може да махне шините, които ви обясних преди в предната серия, да видите как задържат мрежата и стелките. И вече почистването в легенчето една по една се слагат стелките и кичето и започвате вече крайният ефект. Ето така, малко се слага материала, няма да се притеснявате, ако има златинки, те ще останат, няма да мръднат. Тези по-малките може да ги имат, по-големите камъчите, като не е пресято, може да ги макнете, но няма да се притеснявате тук вече и да нарушите малко баланс, паднали с златинките вътре в мрежичките, в дупките няма да изберат. Сега се намираме в част на реката, където излиза много фин златен пясък. За целта ще използваме улея Язон Голд, който и него се задържат и най-микроскопичните златинки. Тук на тази част на реката дъното е скалисто, не позволява работа с лопата. За целта ще използваме помпата Язон Голд, която позволява засмукването на най-фините частици от цепите на скалите, виждате скалистото дъно, и от голямите камъни.
Сега ще ви покажа как се работи с помпата Язон Голд. За целта ви препоръчвам да ползвате метална кофа, която течението на водата няма да я отнесе. Взимаме проба след големия камък, който е по течението на реката. Също така, тук не може да се работи с лопата, защото материала просто няма как да го сложите в кофата, той водата ще го промие. За целта с помпата от такива места се взимат хубави проби, от сепките на скалите, от коренища, където може да позволява помпата. Както ви казах преди малко, намираме се в тази част на реката, където излизат много микроскопични златинки и другите улеи ги пропускат. Затова ще ви демонстрирам как с улея Язон Голд 1 успяваме и работим в момента с почти целият комплект. Само една преграда сме махнали и ще успеем да хванем и най-микроскопичните златинки. По-малко се слага материала, да може хубаво водата да го разтеле и да го разпредели по тези капани, които са долу. Значи, много е важно да си регулирате така улея, че да не го пипате. Но евентуално, ако се наложи, може тук леко да подигнете в един край, но по принцип е хубаво да не се пипа. Материала, виждате, съм го пресял вече. Ето, виждате, вече е пресят, за да няма камъни да ни спират работата. И продължаваме по малко материал да си слагаме. Другото нещо, което искам да ви покажа сега да видите хубаво, ето виждате в задната част на преградите как леката тежката фракция отива от завихването на водата, защото е силна водата, отива и застава под самата преграда. Затова нещо е хубаво, пак казвам, пресят материал да се слага, за да нямате проблеми с работа на улея Язон Голд 1. По-малко материал се слагате, да може хубаво да се разпредели по цялата равна част, която вече водата да си го прехвърли през първата преграда и вече да си го разпределя надолу през преградите. Затова ползваме целият комплект. Мрежичката виждате отдолу стелките, кичето е най-отдолу в края на самия улей. Това е начинът на работа с улея Язон Голд 1. Ето сега ще ви покажа крайния резултат след свършване на работа с улея Язон Голд 1, вече при самото промиване и какво е станало накрая. Значи виждате финните и малки златинки, които съм ги отделил. Има много малко черен пясък. Ето ги, виждате ги, даже ще сложа и лупата да видя дали ще може по-хубаво да ги видите. Много са финни. Искам да ви предупредя и да ви кажа, че е хубаво като идея, за да намалите повърхностното напрежение на златинките, защото по някой път плуват малко горе в повърхността на водата. Е хубаво да сложите една-две капки веро, което ще позволи да отидат на дъното и така по този начин ще си ги съберете. Сега ще се опитам още малко да видя. Ето сега, виждате ги хубаво, много са малки. Това е начина и работата с улея за промиване на речно злато, Язон Голд 1 и комплекта за промиване на злато. На следващ етап, по-късен, може да си закупите допълнително към улея устройство, което вече ще го комплектоваме с агрегат, с помпи, с маркучи, вече ще ви позволи още по-добра рентабилна работа в реките. Folks call me a maverick. Guess I ain't too diplomatic. I just never